Днес тук ще започнем Skywars. Това ще поставя тук. Не тук. Добре, тук някъде. Е тук. Бяха вкъй. Понеже трябваше там да направя нещо. Някакво много е. Ама ужасно шумно. Хайде те, пусни ме. Добре си да гавиш. Не знаеш, че правя клип. Не. Вот някой ме бие. Мама ти, Ди и Б. Скъпа. Ей, къде си? Къде е това? Ти път го уби. Но. Сигурно? What? Ти път мога да го оцелиш. Аз съм сложил бронята, като виждаш. Това е буклук. Бъде бе, буклук. Няма... Да му цели фък. Чакай да убие. То се наби. Але той ще ме набие. Не, стрелите. Влизай вътре, бе. Така влизай вътре. Влизай, бе, вик така. Той се прецака. Бати. Това прецака. Да не без се прецаква, бе. Бати да без. Фейл. Какво се издани? Аз го скочих с това. Много ми отложи. Добре. Искам само тук. Това има дъма, ме! Мале... не, ти стара. Падна долу. Най-големия... The best fail. Ей. Много ми май, защото не знаеш с кой си имаш работа, бе. Толет ли? То ме. С кой си имаш работа, бе. Бате, да. Е, Полка втора. Вижте колко победи имаме, 19 общо. Hypixel колко време. Ама говорят ви и това. И на лаптопа. И така. И дай му премиум Майнкрафт, но се снимам. Добре, 3, 2, 1, айде. Сега съм да без... И ето това ще се... Арбе! Бъка. Взимай какво ти има, взимай. Взимай какво ти има, аз казвам, се учу. Взимай всичко. Кой те учу? Мата, съм се учила себе си. Затова никой не се учи от тебе. Оу! Ето, я си виждаш. Шо е поле. Какво пътам се това? Ами защото... Така ли как ме Така ти се даде на природата. Така? Да се стане точка. Не! Си да ми дърва. Съмнуваме. Си е. Ей, да те смачкаме, искаш? Пико. Ти същия. Си различен. Тук ли има? Пробъкна. Аре, бъгай се. Бай се. Ей, папанар, идиот. Как можа да загубиш, бате? Как можа? Ладно, това е моя. Добре. Всъщност, малко, като почвам някаква друга. И добре, зрело, ще играем Survival Games. Секунди. Survival Games много време съм играл. Охо, направя тук. Пак ти се биеш неща и така да се биеш. Да, всъщност ти се биеш по време на това. Да. Накрая, когато... Фък. време. Чакай. Включено е PvP обратно. И те май Steam. Айде, ела тук.
Гечо. То част е мой! Казах мой! Казах мой! Мой! Беги. Махай се, то част е мой, бе. Ти! Педил. Всички честове са Мой, твои? всичко мой. Всичко мой. Всичко мой. То си го се каза. Оправи то, бе. Да ми знае какво правя. О, пропуснахме толкова много честове. И толкова много... А, не, чакай отдолу. Айде, аз съм фул. Не съм. Да, фул съм вече. Да, всичко. Имам всичко. Фул, брат. Добре, върнах се, но наложи се да спрям пауза епизода за малко. Искам... Айде. О, кои неща? Няма. Не са. Добре, почвам фул... Такова. Там, това. Ла, тук няма нищо. Ще го обрали. Ще обера с главите. О, Iron панталонки. Ще ги смачкам. Мале, тук колко много често има... Yes! Какво за... Такова, Iron каска. А за какво ти е брадват? Да се бия с нея. Колко много често. Тук няма. Фък! Махай се! То пък как стреса. То бяга. То пасал. Чакай, мале. Не изпускай честовете, то го остави. Yes. О, кой го? Не можем. Това го... Върт се на новия... Лай. Какво правя? Защо правя? Защо? Маса мафака! Не! Това е, че... Беше много често. Е много смешно. Това не е честно просто. Страшно често си. Добре, ще направим още. Се върна, когато започнем. Добре, здравейте отново. В същия мап сме. Няколко честа са мои. Нищо интересно. Ябълка. Абе, нещо интересно в тези честове. Разкива. Който удари. Егото. Оцели го да се ради. Бегай. Сега трябва само меч. Не! Меч. Добре, това ще е край на този епизод. Чао.